Здравейте на всички, добре дошли в канала. Отворя малко прозореца. Така, добре дошли в канала. Наблюдаваме златото на дневна графика. Така, искам да ви покажа, че от 21-22 април насам върви златото в една консолидация. Разбира се, ако погледнем този свинг, ето тук, той е възходящ. От тук до тук е така и имало, нали, high, high, low, high, high, low. Така. Това е окей, това е добре, но въпреки това е в някакъв такъв, нали, консолидационен процес, който не е както е тук, стънгла върви нагоре. Така. Това, което аз гледам, е, че ето тук е било този ден, тези дни на 20, на 6, извиняйте, на 6, на 5 юни са били bearish. Това също за мен също е било доста bearish е бил денят. С това отново имаме Dodge Candle, който е несигурен. И сега в момента това, което виждаме, ето тук, ще ги махнат тези неща. Това, което виждаме, е имало едно обиране и след това спускане надолу. Така. Днес, 11. Така. Сега ще спуснем на 4 часа. Погледнем пак. На 4 часа какво се случва? Ето това, което ви говорих. High, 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 low, high, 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 low. Equal high, low и отново тук, нали, консолидиране. Ми харесва и аз харесвам този сетъп, когато има консолидация и очаквам да има манипулация. Когато се получи манипулацията, винаги в манипулацията, това, което аз забелязвам, има много бързи кендали. Тоест, много бързо спускане и много бързо връщане в зоната на консолидацията, което за мен означава, че това е свипване. Това е обиране на ликвидни зони. Така, продължавам да спускаме надолу, ето на един час. И въобще не игнорирам тук тази част, възходяща е. Вървим надолу. Ето както тук. Върви, продължава, консолидира, breakout structure. Ето. Breakout structure. Качва се нагоре, отново връща, консолидира, breakout structure и отново връща се надолу, консолидира, breakout structure. Преди обаче да консолидира, вижте, свипване и тогава тръгване нагоре. И отново качва, консолидира, голям кендъл, свипва и отново тръгва нагоре. По посока. Тоест ние винаги имаме едно обиране на ликвидността. Ето това тук е ликвидна зона. Изключителна хубава ликвидна зона. Къде е обрана? Ето тук. Това нещо е обрана. Върви, консолидира, двойно дъно. Ето тук това, което виждате. Двойно дъно. След двойното дъно още тръгва нагоре. Манипулация тръгва. Манипулация отново. И тези, които са за нагоре ги обира, и тези, които са за надолу ги обира. И в двата случая. Но, ако следим генералната ни посока, ако следим генералното ни движение, че е uptrend, т.е. ние трябва да изчакаме манипулацията, която да се извърши в
бериш манипулацията трябва да изчакам. Тоест ето тази манипулация. И тогава да тръгнем. Това според мен аз така го виждам. И до сега така съм търгувал и наистина е работещ модела. Ето отново. Какво се случва тук? Отново имаме Break of Structure, консолидиране, Break of Structure и сега в момента тръгва надолу. Обрана е на ликвидна зона. Ето я. Обрана ликвидност. Тръгва надолу. Не забравяме, че пазарът ни е възходящ. Вървим нагоре. Движим се с този свинг тук. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Тоест консолидираме. Ето консолидираме. И тук трябва да има сега в момента манипулация. Дали е в момента или един ден. Това ще го видим във време. Така. Пускам се. На мен това ми е достатъчно на 1 час. В смисъл това до 1 час видим. След това се минава на 5 минути. Ето се виждам доста добре графиката. Ето отново. Имаме от тук, ако щете даже. Това го приемам цялото за консолидация, манипулация, обиране на ликвидност, консолидация. Ето така ще го направим. Ето, както виждате, консолидиране, манипулиране, отново връщане в рейнджа, консолидиране, манипулиране. Отново трябва да има. Тоест, ако приемем, че тук има дъно, тази диманерия тук, която е, трябва според мен или да направи, да дойде да тапне вътре в нея, да тапне в нея и да се оплазни, или аз лично бих искал да дойде, след което фейк дръпне, след това да ги обере, т.е. да обере това двойно дъно, което ще бъде сформирано, т.е. ако направи следното движение, идва до тук, движи, връща, двойно дъно, имаме двойно дъно, след което обиране на дъното, фейк. И ето тук аз бих искал да се върне отново в зоната. Ето тук да ми е реално входа. Да. А дали ще изпълни цялото това движение до тук или ще е една идея под този кендъл. Извиняйте. Една идея под този кендъл, няма никакво значение. Просто е тук да съм. Ако съм тук и съм под затвора на практика, затвора Daily Candle, да го покрия, имам предвид. Т.е. този Daily Candle да бъде покрит тук с стоп, кажем някъде, стигни тук някъде, аз да съм под него, след това да му дам buy. И се получи наистина истинското движение. Защото следващото пък нещо, ето това много пъти съм го виждал, наистина, доста пъти. Това за мен е inducement зона. Идва до тук цената, покачва се, след това тръгва да манипулира, много хора се връзват, тръгва цената, стига до тук, почва, много хора се връзват, тръгва надолу, манипулира, хората си мислят, че тръгва и казват, ето сега е момента за сел, да, обаче не. Тогава хваща и поема цялата тая ликвидност тук, която е насъбрана. Защото тук в момента, когато дойде, да кажем, цената, когато дойде тук цената, се
получават нови стопове. Ето тук, нови стопове. Което означава, че на събиране и натрупване на нова ликвидност. Търпане и след това обиране. Така че, според мен, това би трябвало да се случи. Само търпение трябва да имаме, да има маса в случая и да видя как ще се развият нещата. Това ще го оставя между другото така, за да видя как ще се развие. Много ще ми е интересно, много бих искал да успеем да го запишеме, това е лайв трейдинг на златото, да видим как ще... И така, това е от мене. Ще го наблюдавам. При възможност за вход ще се опитам да запиша всичко в лайв и ще видим какъв е резултат, дали съм прав. И така, много е интересно за мен също. Благодаря, че гледахте това видео. Успех на всички трейдери!